Сега ще се покъпваме малко. Снимам. Абе? Мали има от тия корали как? Ей, трябваше да си взема от тия, се ще си имаше едни адидаски като чорапчета. Брат, тук дали е готино? Ломбък. Това е Гили Менов отзад. Ние вчера къде се гуркахме? На Гили Мено първия път се муркахме на Гили Мено от оная страна, май. Абе, снима ли? Снима. Ево тук. Страх ли те? Ей, че нямам. Ей, Бисер има такова, бе. Очила. Има ли? Да. Взимай очилата и плувай. Чай ще спреме за малко.